Здравейте хора Здравей. по света. Давай говори рехата. Фари здравейте, без хора. хлеб. Аре, бе! Не остай. Здравейте хора, ако правите, дойдете ще играем в играта. Аз копам, Анихат ми помага. Аз ще... И тук говорим... Спря ли го? Не, не спря. Аз ще играем. Да. Аре, намерих още едно дърво. Давай копай. Да го намерим. И то беше, и то е дебил. Давай. Мисля, че ще не стигнат доста дърви. Ще му щупи зъбите. Това гъба ли е? Не, Овца намерих. Имам предвид бялото. Не. Аз набрах О, 6. човека! Дай, тук е ла. Чакай, ще Да си- убия. Залегло. Да. Звук издава. Голяма работа. Една вълна имам. Аз вече имам 56 такова дърво. Ще събирам от древата. Да се направим ферма. Не. Що? Събирам семена. В кой епизод ще правим статуи? Третия. Добре. Аре да екипа ни е малко дълъг. Ама ела. Не, колкото да направим къща. Абе, къде си, бе? Подбре Събирам дърва. А ела при мен. Добре. Трябва да правим Имам къщата. тъмни дървета. Да, и аз имам. Аре да строим къщата. Чакай. Толкова дълга ще стане. Ти направи ли крафтинг тейбъл? Не. Аз да. Път тук сложих погрешно. Толкова ширина не стига. Опа. Нищо не го чупи той отгоре. Няма. Къде ще ни е вратата? За сега няма имам врата. Добре. Не сме направили. В тука латичета. Ау, бе. Боснах се. Айде сега лапе. Оф, Мария. Имам 3 семена. Аз имам 2. Чакай, я ми ги дай тези трите. Добре. Хвърляй. Ага. Абе. Стой, бе. Дай, бе. Дай, бе. Аре, бе. Хвърляй. На. Взели? Взели? Да. Трябва да се кача горе. Чакай, стой. Нищо не прави. Трябва да щупя той. Хора, извинявам се, това беше майка. Къде си? Тук горе. Да, тук снимам. 4 дърва. Какво? Колко ти останаха дървета? 4. Едно вече. На мен 2. И на мен вече едно. На. Колко? Дай ми го. Колко ми дай? Това е едно. На. Ще събирам още. Да отидем за още. Дай ми тези. Аз ще щупя едното, ти ми дай другото. Добре. Че много лайк. О, имаш такова. То ще Да. бъде покрив. Добре. Ето бе. Благодаря. Взели? Да, взел. Ето тези дървета. Трябва да чакай. Кажи се. Така. И то и ние като оцеляхвахме с луджа и правихме къща. Ама светла. Добре, каквато и да е. Какво ми стана това, че проваля клипа? Не го проваля. Да, може би се чува... Имам 22 дървета, ще не стигнат вече. Продължавам, човек. Фомага. Той го трябва да го щупя. Ти виждаш ли? Аз имам 20. Давай. Да.
Аз съм вече 20, И 19. аз. Давай 20. продължавай. Къде да го сложа? Къде да Ето сложа? където продължаваме. Чакай. Екрана му е тъмен. Чакай да осветля екрана. Мога. Моделът Аре, е остави, такъв. аре. Да. Остави моделът е такъв. Имам още 5. Да направим, не е голяма, висока. Да бе, готово. Аре, дай ми бялото дърво. Ей, махай се. Аре, дай го бе. Дай го или той ще уби. Не, просто ми го даде, аз ще го направя. Взимай. Аз си помисля. 18. Да. Какво? Иначе има... Не го убивам. О, овца. Янгоха. Аз не го удрям. А, да, бе. Понякога съм бъгва. Аре, бе, мръсна конска дълба. Аре, стига бе! Тост тук за това клипа. Съжалявам хора, ама той нещо... Още е бяла мръсна овца. Стига бе, Наистина е мръсна. Дай да... Имаш ли още бели дървета? Не. Афел. Ми трябва да го направя с тъмни. Имаш ти баба си. Лепнах. Абе, що е? Сега не... Продължавам аз на като те. Видях това. Като направим къщата да спираме. Добре. Бъгам са. Аз ходя ли на някъде? Да. Чакай, къде е къщата? Айде. Имаш ли бели? Не. Има само черни. Тъмните. Да продължим с черни. Добре. Рече. Давай, слагай. Аз имам вече едно и... Аз нямам повече. Аз си направих легло. Давай. Само едно ли? И да. Защото има само 3 волна. И 2 часа. Излязо. Що? Сори. Кът Криско. И той беше излязъл, ама. Аз съм вътре. Ти влез, бе! Абе, влез! Просто си. Не. Да, бе, да. Заради той не знаеш как да влезеш в сървър. Имаш ли... Давай, слагай черни. Да. Върнахме се отново. Давай, слагай, имаш ли честите? Не. Май се върнахме. Не, ти изглежда циганско. Добре, аре да спреме повече. Направи се на... И добре, хора, ние сме Байт. Довиждане и... Чао. Чао!